Гласове в природата. Магнетофонен запис по природознание за 5-ти клас. Още от ранно детство ние сме обгърнати от океан от звуци. За повечето хора и през по-голямата част от живота ни, това са звуците на населените места. Всевъзможни шумове, музика, говор. Улисани от грижите си, често забравяме, че съществува и един друг свят от звуци, чието децибели не са опасни за здравето ни. А тъкмо обратното. Това е звуковото вълшебство на природата. Послушайте. Нека направим с вас едно малко пътешествие в многогласия свят на животните в нашата страна. Да започнем с безгръбначните. Повечето от тях са безгласи – червеи, охлюви, многоножки и така нататък. Но за това пък насекомите се стараят и заради тях. Всички познавате това. Да, това е медоносната пчела. Едно от малкото насекоми, които човек е опитомил. Да преминем нататък през света на рибите с недостигащите до ухото ни звуци и ще стигнем до една от най-гласовитите групи гръбначни животни – земноводните. Слушаме крякането на обикновената водна жаба, едно от най-разпространените в България земноводни. Тя е много важен член на водните природни съобщества, защото изяжда огромни количества насекоми и от своя страна служи за храна на някои по-едри животни. С помощта на специални балони от двете страни на главата си, резонатори, мъжките произвеждат тези звуци, които положително ги правят много симпатични в очите на женските. А това е зелената крастава жаба. Малко нещастно животно, защото е не само с грозно име, но и с грозна външност. Грозно от наша гледна точка. По тази причина съвсем несправедливо много от тези жаби загиват от ръцете ни. Несправедливо, защото това са едни от най-добрите ни помощници в борбата с вредителите насекоми. И това са жаби. Сравнително редките у нас червенокоремни бунки. Поради многото опасности, които могат да доведат до изчезването на тези извънредно ценни за живота на природата животни, повечето земноводни в България са защитени от закона. Забранено е улавянето им, убиването
и причиняването на каквито и да е щети. Най-разнообразни, най-мелодични и най-богати на звуци в цялата природа са гласовете на птиците. Едва ли има човек, който да не е чувал за вълшебните песни на крилатия маестро Славея. Макар да са общо взето еднакви, песните на отделните мъжки славии, по правило при птиците пеят само мъжките, имат известни разлики помежду си. При по-възрастните песента е по-богата на извивки, по-сложна, по-мелодична от тази при младите. Освен това, славеите от България имат по-различна песен от тези в Испания, например. Тренираното ухо може лесно да улови разликата. Също както ние можем да познаем един говор дали е от Шопско или от Благоевградско. Тоест и при птиците има диалекти, както във всеки човешки език. Не всички имат такива богати и мелодични песни като Славея. Сега чуваме простичката песен на еловия певец. Малко незаслужено са го нарекли така, нали? Тази дребна и скромничко оцветена птица гнезди в горите в по-високите части на страната. Не, това не е звукът от драскане по зъбите на гребен, а песен на птица. Съвсем несложният глас на ливадния дърдавец. Той е типичен обитател на ливади, ниви с житни култури и други подобни места. Толкова е приспособен към живот на земята, че много трудно може да го принуди да излети дори ловджийско куче. Ливадният дърдавец просто бяга или се затаява при опасност. Допреди няколко десетилетия видът е бил обикновена птица в Европа, но химизацията на селското стопанство, неправилните начини на косене и жътва, замърсяването на средата и някои други фактори днес са го довели на границата на изчезване в световен мащаб. Едва ли ще познаете на кого е тази силна и бойка песен, защото тя е на най-дребната птица в Европа – орехчето. Тази бърза и много подвижна птичка най-често обитава хръсталаците по бреговете на реки и потоци в почти цялата страна. Сред многото птици, чието гласове наподобяват други животни, да чуем най-напред водния дърдавец. Гласът на тази блатна птица досущ прилича на квичене на прасе. Водният дърдавец, който е роднина на жеравите, прекарва почти целия си живот сред блатната растителност. По стъблата й ходи с майсторството на виртуозен въжеиграч. Поради скрития си начин на живот, много факти от биологията му все още са неизвестни на науката. И това не е глас на насекомо, колкото и да прилича на такъв. Слушаме песента на тръстиковия цвъркач, дребничка и невзрачна кафеникаво-охриста птичка, чието дом са гъсталаците блатна растителност в някои водоеми.
И макар той със сигурност да не използва песента си, за да се прави на насекомо, има доста видове птици, които сякаш предпочитат живота под чуждо име. Това са птиците имитатори. Чуйте! Всеки уважаващ себе си скорец задължително използва чужди гласове в песента си. Този, който сега слушаме, имитира гласовете на синигери, връбчета, гарга, щъркел. Както излиза, май само скърцанията са негови. Тук имитациите са още по-сполучливи. Не случайно и изпълнителят им се нарича градински присмехулник. В песента му са вплетени гласове на чинка, гарга, кос, пъстър кълвач и други птици. Тази сойка пък съвсем без акцент лае като куче, куткодяка, скърца като старо дърво в гората. Чула е тези звуци някога и ги е включила в репертуара си. А има и птици, чието обаждане наподобява глас на човек. Това всъщност са брачните крясъци на горските улулици. Мъжкият се обажда, женската му отговаря. За тях звуците, които чуваме, са най-нежни обяснения за обич и преданост, макар че ако ние ги чуем нощем в гората, далече няма да изпитаме същите чувства. И горската улулица, като всички сови у нас, е под закрилата на закона. Но върхът на гласовите превъплъщения на пернатите са тези от тях, които могат да имитират човешки думи и изрази. За папагалите вие знаете. Може би знаете и това, че гарванът, свраката, някои врани, без особени усилия, могат да се научат да произнасят ясно отделни думи и фрази. Но чуйте сега този скорец. Той е ленинградчанин, затова говори на руски. А сега да чуем говорещото канарче Пинче. Нещо уникално в света на птиците, защото макар канарчетата да са отлични певци, за приказки много не ги бива. И то е ленинградчанче и с тъничкото си гласче миловидно повтаря на руски: я, какви птички, милички птички, пинчи и така нататък. Разбира се, то не разбира и звук от това, което говори, просто имитира гласа на стопанката си, чийто тембър явно му е дошъл при сърце. Много видове птици имат странни за нашето ухо гласове. Как намирате този, например? Това е големият воден бик, блатна птица от рода на чаплите.
Разбирате защо нашият народ му е дал такова име, нали? В миналото хората със страх са си представили, че това е еднорог свиреп бик, криещ се във вътрешността на блатата. А бикът всъщност представлява страшилище за дребните рибки и водните безгръбначни животни, които са основната му храна. Поради изключителната си рядкост е включен в националната ни червена книга. Много легенди има и за гласовете на други птици. Според една от тях, някога куковицата и чухалът били сестра и брат. Живеели с много обич, разбирателство и взаимопомощ. Но зла магиосница им завидяла, превърнала ги в птици и ги проклела да живеят в два различни свята. Чухалът бил изпратен в света на нощта, а куковицата останала в този на деня. И от тогава те могат да общуват само с гласовете си. На призивите на куковицата през деня, чухалът нощем отговаря: чух, чух, с тъжния си глас. Чуйте. Обвита в таинственост е и една от роднините на чухала, най-разпространената в България сова, обикновената кукумявка. Заради голямата си глава, в древна Гърция тази птица е била символ на мъдростта и е била почитана като птица на самата Атина Паллада. Не само са я пазили, но и са секли монети с нейното изображение. Средновековието, наред с многото заблуди, оставило и тази, че кукумявката вещаяла нещастие. Затова и днес много хора я преследват. Тя действително носи нещастие, но на мишките и другите гризачи, които са основната й храна. Така че нека да я пазим и ние, за да пази нашия хляб. Ето още една легендарна птица. Според преданието, този глас, който сега чуваме, е спасил някога Рим от нападението на варварските племена. Спасила го е птицата червен ангъч, една от най-редките днес гъскови птици в Европа. Спасила го е благодарение на някои кучешки черти в характера си. Навика си да се обажда звучно при поява на някаква опасност, поради което е била отглеждана с охота в полудомашни условия. Днес червеният ангъч се среща у нас в много малко количество, като гнезди в малки пещери, под камъни, в дупки под земята. Включена е в Червената книга на България. Това е гласът на пойния лебед. Много рядка птица, която посещава нашата страна главно през зимата. И днес се е запазило на много места вярването, че преди смъртта си лебедите пеели. Изливали душата си в най-хубавата си, най-трогателната си песен. Оттам е дошъл и изразът лебедова песен. Слушайте. Различните видове имат различни сезони за своите песни. Най-рано, още преди края на зимата, навлизат в разгара мощните и силни крясъци на бухала,
все още могат да се чуят на някои места в България. Скалисти склонове и проломи, главно в планините. През последните десетилетия тази най-едра у нас сова е силно намаляла поради преследване от човека, замърсяване на средата с вредни вещества и така нататък. Бухалът е включен в Червената книга на България. В края на зимата започва и брачният период на кълвачите. Черният кълвач е най-едрият от нашите кълвачи, с големина на врана. За оцветяването му достатъчно добре говори името му. Поради редкостта си е включен в Червената книга на България. Кълвачите играят изключително важна роля в горските екосистеми. Те се хранят с недостъпните за другите птици насекоми, които живеят под кората на дърветата. Освен това, те са и домостроители. В издълбаните от тях хралупи се заселват синигери, зидарки, сови и други. Едва ли има по-пролетни звуци от силните гласове на долитащите от юг жерави. Сега чуваме гласовете на летящи в небето в клиновиден строй сиви жерави. За съжаление, тези птици вече само минават през нашата страна по време на прелета. Загубили сме ги. Може би завинаги с необмисленото пресушаване на някои от блатата, където са се размножавали. И това, че са в Червената книга, че законът строго забранява каквито и да са посегателства срещу тях, вече няма да ги върне в нашата фауна. Пролетта е най-многозвучният сезон и за почти всички други видове птици у нас. Събудено за живот е всичко. В горите най-често ще чуем звънката и радостна песен на големия синигер. Начинката, напойния дрозд. Това са обикновени и многобройни у нас птици. Но в природата и редките и обикновените животни и растения имат своята много важна и незаменима роля. Поради това у нас по-настоящем под закрила на закона се намират почти всички видове птици, с изключение само на 20 вида, предимно ловни птици, яребици, фазани, патици и други. За всички други е категорично забранено дори улавянето, да не говорим за убиване, безпокоене или разрушаване на гнездата. Но да се върнем в различните местообитания на птиците и да послушаме пролетните им серенади. В полето са птиците с най-дългата песен у нас – чучулигите. Издигната високо в небето, полската чучулига по цели часове не спира мелодичната си песен. Понякога сърцето на този вдъхновен и всеотдаен певец не издържа и птичката пада мъртва от висините. В паркове, градини, населени места проявяват своите песенни способности черноглавото коприварче, градинската червеноопашка, въртушийката. Макар да прилича на бойна птица, въртушийката всъщност е вид кълвач. Освен това еднообразно обаждане, тя умее великолепно да съска, като същинска змия.
Прекрасен начин да прогониш всеки натрапник от дома си. В това справедливо дело, разбира се, и помага и самият и дом Хралупа, където в тъмното иди, че разбери змия ли е или не. Още повече, когато краката ти самите дърпат да се впуснеш в бяг надалече от опасното място. По дърветата покрай реките или другите водоеми можем да чуем един крилат флейтист – авлигата. Тя е една от най-ярко отцветените у нас птици. Крещящо жълтият мъжки във високите клони се превръща в слънчево зайче и става невидим. В по-високите части на планините можем да чуем песента на дивото канарче. А в най-високите части на планините, над границата на гората, ще чуем рогатата чучулига. Тази птица се нарича така, защото има остри тънки перца, които като рога стърчат на главата й. В Европа гнезди в алпийските зони на планините и в най-северните части на континента. Разбирате, нали? Всъщност на тези две места условията са почти еднакви. Но неусетно е дошло лятото. Птиците стават все по-мълчаливи, заети с изхранването на малките си, и все пак много видове продължават да пеят и тогава. Или просто да се обаждат, като грабливите птици, например. Черношипата ветрушка е дребно соколче, което се среща у нас в равнините, по скалистите места в планините, в селищата. Храни се предимно с дребни гризачи. Както всички грабливи птици в България, и ветрушката се намира под закрилата на закона. Обикновеният мишелов, както и черношипата ветрушка, е много широко разпространен у нас. Каква е основната му храна, показва самото му име. Тези птици имат особеността да дебнат жертвите си, като застават на някое високо място – дърво, стълб. И тъй като се виждат отдалеч, най-често стават жертва на непросветени ловци. Малкият креслив орел е много по-рядък от мишелова, поради което е включен в Червената книга на България. Въобще, грабливите птици са пострадали най-силно от човешката дейност. А точно те са с изключително важна роля за равновесието в природата, защото регулират числеността на много и различни групи животни, като по този начин ги поддържат в добро състояние. Колкото и странно да е, както орелът не може без зайците, с които се храни, така и те не могат без орела, защото ако се намножат прекалено, ще загинат от глад и болести. Лятото е отминало, но и през есента не прекъсват песните на някои птици, като тази позната ви наша съседка. Гугутката е една от най-обикновените птици у нас. Заради миловидността си, приятния си глас и голямата привързаност на гугутките една към друга в двойката,
Тя е била защитена още по време на турското робство. Есента е период на отлитащите жерави, на низите с лястовици, на пълното с птици небе. А за сребристата чайка, гларуса, и есента е подходящ за обаждане сезон. Всъщност, тази птица може да се чуе през цялата година, пък и през цялото денонощие. Да, шумнички птици, но може би най-шумни в света на птиците са местата, където те гнездят на колонии. Чуйте. Въпреки че са рибоядни, чаплите са под закрилата на закона, защото поради редкостта си, щетите, които нанасят, са малки. И така, солисти или в хор, повечето птици издават звуци благодарение на особеното устройство на гърлото си. Но има и такива, които не използват гърлото си, а друга част от тялото си. Например, човката, като този бял щъркел. Някога много обикновена, днес тази птица е изчезнала или е на прага на изчезване в повечето европейски страни. Предложена е за включване в Международната червена книга като застрашен вид на територията на цялата планета. Други пък издават звуци и с опашката си. Това е средна бекасина. Средно едра блатна птица, която някога е гнездила и у нас. През пролетта мъжките извършват стремителни полети над избраната за гнездото територия. Стремглаво спускайки се надолу, те разперват опашките си и от силната струя въздух перата издават това блеене. Едни или други, издаваните от птиците звуци имат строго определено значение. Те са техния език. С едни звуци птиците обявяват, че са здрави, свободни и очакват брачен партньор, че тази територия вече е заета. С други общуват помежду си или с съплеменниците си, с трети с малките си, с четвърти съобщават за опасност. Чуйте сигнала за тревога на този поен дрозд. При този сигнал всичко наоколо разбира, че има опасност. Любопитно е, че и другите животни знаят смисъла на този глас. Може да се намери и нещо общо между птичите песни и музиката, създадена от човека. Много велики композитори са посвещавали свои произведения на птици, включвали са в тях мотиви от птичите песни.
В много страни песните на птици се използват за лекуване, особено на някои нервни разстройства. В много от най-реномираните хотели в света будилниците не звънят, а събуждат с помощта на птичи гласове. А по коридорите се чува не музиката на нашумели състави, а звуците на утринната гора. А има и гласове на птици, които се използват от човека за специални цели. За повишаване безопасността на полетите в авиацията, например. Знаете, че поради високите скорости на съвременните самолети, при сблъскването им с птица, ударът се равнява на попадение на снаряд. Най-голяма е опасността от сблъскване при излитане и кацане. Едно от ефикасните средства в такива случаи е пускането на магнетофонен запис с гласа на птици, от които другите птици се страхуват. Нека чуем такъв глас. Усилен многократно, този глас за няколко минути ще освободи пистите от опасните за самолетите птици. Но нека преминем в света на бозайниците, където звуците също имат голямо значение, макар и не такова, каквото обонянието и слухът. Вече е цяло събитие да се чуе вой на вълци у нас. Изтребено в повечето европейски страни, у нас това животно все още се среща на места в планините. Макар важен регулатор на числеността на едрите копитни животни, понеже конкурира трапезата на самия човек, той все още бива избиван, въпреки че е в червената книга. Всяка есен мъжките благородни елени по този начин призовават съперниците си на двубой. И бъдещите си съпруги, разбира се. Нали те трябва да си изберат по-силния по време на турнира? И така завършихме нашето пътешествие в света на дивите гласове на България. Нека накрая чуем още един глас на брадатия лешоят, символа на природозащитата в нашата страна. Да, не се чува нищо, защото тази прекрасна птица вече няколко десетки години не се среща в България. Напусна ни завинаги. А още по-точно, ние я прогонихме, за да остане на нейно място пустотата. Същата пустота, в която ще живеем, ако прогоним и другите живи същества. Или по-точно, в която въобще няма да можем да живеем.